Здравейте! Намираме се на Ford Performance Roadshow град Добрич. Днес е нашата дата от националното турне на Ford, където представяме новата SUV гама на Ford. Това са Edge, Kuga и EcoSport и атракционните автомобили като Mustang и Focus RS, както и Mondeo Hybrid. Днес от 10 до 18 часа всеки, който има интерес и любов към автомобилите, може да заповяда и да тества с част от екипа ни. Просто от 10 часа не са спрели автомобилите, което е страхотно. Това беше целта. Кои автомобили предизвикват най-голям интерес? Mustang, Ford Mustang и Focus RS. Това са двата нон-стоп тествани автомобила днес. Споделихте ми, че има един Мустанг, който вече има. Да, вече имаме притежание на добричилия Мустанг. Той е, може би, трети месец е под добричките улици. И сме горди, че си имаме такова бижу в града. Сега този жълтия красавец, добричили, може би се впечатляват днес. Ами, освен че се впечатляват, надяваме се да има и жълто наше добричко бижу. Няма как да останеш безпристрастен или да не забележиш този автомобил. Аз карам автомобили от 40 години. Минал съм през всякакви модели и марки. Това беше на моя мечта да се кача на този автомобил, който толкова много съм слушал, толкова много съм чел за него. И сега беше едно огромно удоволствие да го изпитам движение. Как е мощен? Разбира се, че е мощен. 400 коня не може да не е мощен. Къде го карах това удоволствие? До къде карах? По Варенското шосе, защото това спортно укачване по тези пътища малко е... Не мога да усетиш красотата на този автомобил. Ford Focus или Escort, както бяха преди, са така най-доближаващи до рали автомобили. Специално Ford RS, новия модел, който е наистина съчетание на нещо уникално, където е буквално за страст и удоволствие автомобил. Същевременно може да се ползва и като семейен. Предлага и комфортно и чухме, че ръмжат двигател. Да, точно така. При различни режими на работа се сменя и звука на двигателя, изпускателната система се променя. В нормален режим съвсем нормално се кара. Спортен вече има паткани като рали автомобил. Просто който е фен, той знае за какво става на въпрос. И така. Това е Мустанг, не пробвахте ли? Пробвал съм го и него, не точно сега, преди, но това е по-спокоен автомобил за шофиране, за по-олегнал човек. Така, тежък, хубав, приятен автомобил, но рали удоволствието прави Ford Focus RS.